Искате да смените колелото на коша на съдомиялната си машина. С тези стъпки ще го поправите за 0 време. Какво ви е необходимо? Ново колело за коша. И отвертка. Стъпка 1. Извадете кошницата. Отворете съдомиялната машина и извадете кошницата. Стъпка 2. Отстранете счупеното колело на кошницата. Можете да разхлабите колелото на кошницата с помощта на плоска отвертка. Стъпка 3. Поставете новото колело на кошницата. Сега поставете новото колело на кошницата на мястото на предишното. Уверете се, че е правилно монтирано и щраква на мястото си. Стъпка 4. Поставете кошницата обратно. Поставете кошницата обратно в съдомиялната машина и затворете вратата. Сменили сте колелото на кошницата и съдомиялната машина е готова за повторна употреба.